по традиция се получи много спорен матч срещу ЦСКА тук. Последните години не губим, продължаваме тази добра традиция. Късмета ни се усмихна, а може би има и Господ след това, което направи Матай предишния кръг. Има карма и когато спечелиш по такъв начин, следващия матч виждаме, че веднага Господ ти го връща.